Сега сме в кабинета на Христо Христов. Това е неговия офис. Познаваме го от едно известно телевизионно предаване, където той се изяви като голям български ясновидец и доказа своите качества. Виждаме, че в офиса му има много икони. Явно той е вярващ. Сега той ще ни обясни какво точно вижда за бъдещето на света и за събитията, които вече се случват. Христо, заповядай, кажи, има ли апокалипсис вече, няма ли? Здрасти, на мен ми е пак приятно да се видим с вас. Още от миналата година бяхме направили едно интервю и до доста предавани телевизионни викаха. Сещам се, бях казал на предаването на ВИС, ако са гледали хората, че действително 2011-2012 ще има много промени не само в България и в нашите страни. В едно предаване, пак в едно ProBG или какво беше, скоро казах преди 8 месеца, че в Гърция ще има проблеми доста. Действително се случиха, нашите мрежи отидоха. Още в едно предаване бях казал за Япония или за Китай, че се очаква нещо ужасно, което се случи. Ето, че всичко по лека става това, което ние предказваме или казваме. Моята вяра и дарба, знаете още от предаването, че действително някои неща излизат и се посъват. При мен работата повече са усилени, очаквах така да стане, но народа се убери, че от миналото човек като да даеш и започва и бъдещето на човека да го опознаеш и хората идват не по един, но започва по 2-3 пъти идват на годината. Значи, действително тази година за България няма нещо опасност, няма като земетресение, леки земетресения за България за сега за 2013 не се очаква нещо, което да застраши. Аз съм казал, България е един от най-благословените страни в Европа. Ние в момента сме на един кръстопът, който преживяваме кризата. Това е, който бедността е при нас много дълго време и това ни мъчи, защото ние намираме човек, както трябва да постане на пост на България да ни помага, защото всеки има лице, а не уважение към народа ни, затова не може да се справим от 9 години в България. Надяваме се, сега на изборите ще се борят и жена и мъж за президентството, но според мен за сега надяваме се да бъде мъж пак така, което бяхме казали за ГЕРБ, че България ГЕРБ ще спечели, обаче така става нещата, че объркват се нещата, полека нещата ще се оправят. Казах, че миналата година, че гъста ще има проблеми. Действително, ето тази година гъста имахме проблеми. Значи в България започват още много стачки, започва още много така кризата и мини месец от миналата година се оправи така. Живота за България е едно, което ние преживяваме финансовото. Иначе, благодарение на Господа, Господ не е дал си изпитание още да се случи както в другите държави. Това е само земетресение, наводнение, препятствия. Значи в Библията е казано, никога не се знае кога ще свърши света, няма такова нещо. Аз пред много медии казах, 2012 няма да се случи на края на света. Това, което се случва е по звездите, вече астрологите трябва да го обяснят този случай, ние сме гаратели. Значи един вид, значи народ срещу народ скача, това означава, че сами започват да се избиват, както в Библията пише. Потопството сами се нараняват сами. Значи, погледнете, времето се променя. Господ наказва времето и ние се наказваме себе си. За един хляб, един от друг човек си правят проблеми, които се наранява. Пример, всяко едно семейство започва да има нараняване за финансово, един до друг започва да се завиждат бизнесмените. Това е завистта в България и алчността, за това ние не можем да се оправим. По принцип, вярно, от Гърция по-добре ще бъдем, от другите държави да се очаква, но полека, който ние трябва да сме силно да преживяваме, да се обичаме и се уважаваме. Казах за Япония или Китай, защото не мога да ги разделя, точно половисни гаратели. Бях казал, че ще има, ето започна. Там в момента още ще се продължава до месец, накрая ще спре. Но мисля, сега в момента около Турция ще има нещо. Сега в момента около Турция. България ще има голяма стачка лятно време, в парламента пак ще има проблеми. Някой ще се махне, но по-добре ще бъдем той лято, пък от миналата година заради кризата. Друго какво искам да кажа, доста държави ще започнат тук да наливат пари, тук да стане доста бизнесмени. Както бяхме казали, когато предаването водеше на ясновици за Либия. Значи аз казах, не знам кое е предаване,
Ако търсят да намерят някакви предавания, казах, че действително либийците правят лятно време да освободят и то от други държави се намесват. Живи и здрави се върнаха. Всички казаха, ще умрат. При мен излязаха, че се връщат. Точно лятото излезе, лятно време дойдоха се. Обаче нашите българи не бяха виновни. Значи Кадафи какво прави? Кадафи в момента цели живота си силата като Хитлер, който да се покаже, че действително е силен помежду други държави. В момента и аз гледам новините, следя нещата, но по-добре се гледам нещата в кафето от хората, действително, който се променя, че той ще го хванат. Просто ще се предаде. Но ще се продължи поне месец-два, доста народи жертви ще има. България ще иска да помага и продължаваме да помагаме. Ние няма да бъдем в войната. Война няма да има следици. В момента те ще се борят само 4-5 държави. А ако започва Русия и някаква още голяма държава, тогава. Но война за сега не се очаква, макар по-нататък в живота ще има война. Но не говорим за световно все още. Един до друг Библията показва, че Господ каза, един до друг ние сами ще се нараняваме, сами ще го правим за очността, за пари. Знаете, Либия е голяма държава, знаете, Америка ще сега забелязвате, че действително само големи държави се борят за власт, за пари. В момента ние България е една малка страна, на който слушваме са, нали, кое какво става, защото България пък също е богата, не говорим за финансово, за природа, защото благословението тук, най-добри певци за сега слава на Бога са тук, гадатели, учени, започва интернет и най-различни работи, това мога да кажа. Но в момента ще има пая на много горещини, ще има голямо ветровито, бях казал миналото на Заварна, ще случи нещо, стана да снимем ветровито и такви истории.